Здравейте на всички! Както казах в по-предно видео, чаках две поръчки от H&M, които поръчах за Николчето и искам да ви ги покажа. Ще започна с това, което дойде днес. Ето тази шапчица. За жалост вече я няма налично в сайта. Беше на цена от 10 лева. Взела съм размер 9804. Но мисля, че ще е добре на Николчето. Много е сладурска. Като казах, вече е изчерпана в техния сайт. Другото, което искам да ви покажа, преди да покажа другите местата, ето тези пантовки, ако мога така да ги нарека. Аз поръчах с ето това зайче. Цената им, може би, да не ви излъжа, беше 20 лева. Поръчала съм номер 24, но да кажа моето мнение. Така. Тук, добре, нали става за кърчето, но ето тук отпред. Ако сте се спряли на такъв модел, малко не ви го препоръчвам, защото ето тази муцунка тук, която е така издигната, просто като се мушне самото кърче, тук става много високо и не знам дали ще бъде много подходящо. Няма да ги връщам. Сега мисля да и ги обувам. Пък ще видим. Може би малко ще са и големки, но ако сте решили, вижте, ако ви на мен лично ми харесваха, поръчах ги, но просто това за мен е лично голям минус, но, както казах, ще видим. За сега съм решила, че ще ги обуя. Поне веднъж да ми се нарадвам и аз. Другото, което поръчах, прямо тези пантовки, е ето тази пижама, която е мекичка цялата, поларена на Дисни. А нея също съм я поръчала в размер 9804. Пижамата струва 20 лева, но според мен може да не се носи като пижама, а и като комплект, който е за къщи. Също според мен е подходящ. Ето го и. Ето и долната част. Много изчистена. Така че това е за пижамата, която поръчах. Искам да ви покажа ето тези също така кецове. Мисля, че те бяха от сорта на 25 лева, ако не се лъжа. И ги поръчах. Много са хубави. Надявам се на нея да са и удобни. Друго нещо, което поръчах от H&M са ето тези. Искам да ви покажа. Много сладруски. Обучки. Ето тези. На Бамби, цената им е 25 лева, мисля, че в сайта още са налични и имат номера, аз съм ги поръчала в размер 24 и са супер, супер сладурски. Ето така изглеждат отпред, ето така изглеждат, само да махне, ето така изглеждат отстрани. Ето тук са си на ластик, който е така. Друго нещо, което съм поръчала и не мисля, че съм ви показвала, за съжаление, защото имам доста неща, които идват и прибирам, както се казва, са ето тези кецове. Може би съм ви показвала в предно видео, не съм сигурна. На Мини Маус. Отвътре те са с под плата, не знам колко ще може да ги видите, не е супер дебела. Мисля, че бяха около 30 лева или 35, мисля, че по-скоро 35, не съм сигурна. Ето така изглеждат отзад и ето така изглеждат отпред. Тях също съм поръчала в 24 размер. Поръчах, само че съм забравила да ги взема и ще трябва да видя да ги взема. Поръчах ли много сладруски червени обувчици за Коледа от H&M, но са в другата стая, тя на спинка. Така че ще се видим след малко. Та, ето ме и мен. И това са
обувчетите, които ви казах за Коледа, които съм ги поръчала от H&M. Тях съм ги поръчала в 20-21 размер. Много са сладурски, лекички са. Ето така изглеждат отдолу. Обувки само веднъж, колкото и да ги пробвам. Ето тук отгоре са на еластик с панделка. Общо взето много са сладурски. Не знам дали ги има още като номерация в сайта. Знам, че имаше и златни. А цената им беше 19,99, ако не се лъжа. Много са сладурски, така че за предстоящите коледни поводи това са обувките. Надявам се да ви е било интересно и хубав ден!